Ето ни с Samsung Катив Таб. Това е таблет, който е с 10,1 инчов екран, както виждате отново Windows 8 като операционна система. Много чувствителен, качествен екран. Това, което ни предлага като дебелина, виждаме го и от спецификациите, 8,9 мм тънък, наистина е и лек 600 грама, малко по-малко от 600 грама. В същото време имаме много симпатичен гръб и определено красив таблет. Единственият хардуерен бутон на лицевата част е този за Home, връщане в Home менюто. В случая имаме някои Windows опции. Ето ни в Word приложението, Word 2013 превю, правим и го в момента, както виждате. Също сега го теглим. Наистина е много лек. Не се усеща естествено от видеото, но определено е много приятно да го държиш. Един от недостатъците е, че при толкова тънък таблет някой път човек може да го изпусне лесно, но като цяло много добро впечатление оставя. Според производителя от Samsung батерията ще издържи до 12 часа при видеоплейбек, HD видеоплейбек, което е много, тъй като повечето производители на таблети дават до около 7, между 7 и... Всъщност 7, между 5 и 7 часа. 10 часа за нон-стоп употреба на устройството с Wi-Fi режим. Случиваме до 12 според Samsung. Надяваме се, че скоро ще можем лично да ги тестваме в студиото ни и ще ви покажем всичко това, дали реално е така. Но виждате стандартните Windows менюта. Аз съм с малко по-малки пръсти и честно да ви кажа, ми е удобно да избирам различните икони, но не знам, човек с по-големи пръсти може би ще трябва да се използва повече интерфейса. Така наречения метро интерфейс. Много интересен. Ако искаш, може да пробваме камерата, да видим как снима. Да, тествахме таблета. Къде е камерата само, че? Може би това не беше най-добрият кадър. Малко изнервящо това, че трябва да чакаме 3 секунди. Но сега нека видим какво сме. Може да се промени от таймера. Може да от таймера. Ето някои снимки направени с тази камера. Очевидно последните две са нашите. Може би смартфона снимаше по-добре, Симо. Не знам твоето мнение, но все пак за... Смартфонът е с 8 мегапикселова камера. Тук е 5, да, тук е 5 мегапикселова, 1,9 на лицевата част. Между другото, от Samsung предлагат, понеже го казваме Microsoft Office, Samsung предлагат Windows Office пакет, който е преинсталиран в случая с SkyDrive опцията. Не знаем дали това ще е за всички таблети с 7 гигабайта включени, налични, които може да използвате безплатно като за начало. Дали още нещо ще осигурят от Samsung в следващите модели, остава да чакаме и да разберем, но ето ги с приложенията, които идват преинсталирани с тези модели. И така, следващи продукти. Преминаваме към следващите.